Пеещите купи, използвани в тибетската и будистката култура, създават вибрации и звуци, които оказват успокояващо въздействие на тялото и ума. Вибрациите от купата действат като масаж на мозъка, стимулирайки неговата активност и подобрявайки кръвообращението. Те облегчават напрежението, подобряват концентрацията и могат да намалят болката и възпаленията. Освен това, балансират енергийните центрове в тялото, известни като чакри. Тибетските монаси използват пеещите купи не само за медитация, но и за лечебни цели, вярвайки, че звуците проникват дълбоко в тялото и духа, освобождавайки блокираната енергия и възстановявайки хармонията. Сподели в коментар дали имаш пееща купа и как ти въздейства.